Здравейте и добре дошли в първия урок по химия за 8 клас, където ще научите повече за строежа на атома. Настанете се удобно и ви пожелавам приятно гледане. В света на науката нищо не е продукт на революция. Нищо не е продукт на труда на само един учен. Науката по-скоро се развива чрез малки, последователни стъпки. Или бихме могли да кажем, че науката е продукт на една непрекъсната еволюция. Нови идеи непрекъснато се появяват, стари такива се доразвиват, а някои напълно изчезват. А сега един малък пример. Първите коли, теглени от коне, не биха могли да се появят без да съществува колелото. От своя страна, ако не съществуваха колите, теглени от коне, нямаше как да се появят и първите автомобили с двигателя с вътрешно горене. И точно по този начин, идея след идея, подобрение след подобрение, имаме автомобилите, без които днешният живот би бил немислим. И така, сега да се върнем към химията и строежът на атома. Първоначално идеята за атома била философска. Появила се за първи път в Древна Индия, около 6 век преди новата ера, и в Древна Гърция, около 5-4 век преди новата ера. Идеите им се развивали независимо едни от други. Идеята в Гърция обаче е по-известна и оказва по-голямо влияние върху развитието на съвременните химия и физика. Смята се, че зад нея стоят древногръцките философи Демокрит и Левкип. Във времената, в които те са живеели, мнозина смятали, че ако се вземе определена материя, нека да кажем така популярните в Гърция лимони, и започнем да разделяме материята на половина, то ще можем да повторим това действие до безкрай. Това била идея обаче, с която Демокрит не бил съгласен. Той смятал, че материята не може да бъде разделена до безкрай. Според него в основата на всичко стоят едни неделими частици. На гръцки наречени атомос, което в буквален превод означава неделим. Оттам идва и тяхното наименование – атоми. Тъй като идеята му е била само философска и не е имал доказателства, чрез които да я подкрепи, тя много често бивала отхвърлена. През тъмните векове развитието на науката в Европа било силно ограничено от религиозните догми и обществените сътресения. Знанията от античността били забравени. Развитието на науката дава нов тласък на развитието и на химията. Например, френският химик Антуан Лоран дю Лавозие формулират законът за запазване на масата, който гласи, че масата на система от вещества е постоянна, независимо от процесите, протичащи в системата. С други думи означава, че общата маса на веществата преди и след реакцията остава една и съща. Според английският химик Джон Далтон пък, всеки химичен елемент е съставен от атоми от различен вид, които могат да се свързват с други атоми, образувайки по-сложни съединения. Дмитрий Менделеев има голям интерес в много научни области – химия, физика, метрология, метеорология, технологии, икономика и още много други. Неговото име най-широко се свързва с периодичната таблица на химичните елементи, която е базирана на периодичния закон на химичните елементи, който той описва подробно през 1869 година. Менделеев подрежда елементите по нарастваща атома маса и сходни химични свойства. Оставя празни места, но предсказва за съществуването на неоткрити за времето си елементи. Истинността на периодичния закон се потвърждава с откриването на 3 химични елемента. Това са галий, който той тогава нарича екаалуминий, скандий или екабор и германий или екасилиций. Надявам се да съм ти предизвикал интереса с тази кратка и абсолютно непълна история за развитието на химията. Но все пак не можем да споменем хилядите имена, допринесли за развитието на науката, каквато я познаваме днес. Ако действително проявяваш интерес към развитието на химията от древността до съвремието, може да потърсиш допълнителни материали. Допълнителното знание винаги е полезно. След като разбра какво е атом, нека преминем към същинската част от урока, а именно неговия строеж. Атомите се състоят от ядро и електронна обвивка. Ядрото е изградено от два вида частици – протони, положително заредени, и неутрони, неутрални по заряд. В него е съсредоточена почти цялата маса на атома – 99,97%. Протоните се означават с P+, или само с P,
неутроните с N0 или само с N. Електроните са отрицателно заредени частици с маса много по-малка от тази на протона, около една 1836. Означава се с E- или само с E. Електронната обвивка се състои от електрони, които се движат около ядрото. Броят на протоните в едно атомно ядро е равен на атомния номер. Ако вземем за пример шестия по атомен номер химичен елемент, то тогава говорим за въглерода, който съдържа 6 протона в ядрото си. Броят на електроните, които се движат около ядрото на даден химичен елемент, е равен на броя на протоните в неговото атомно ядро. Точно за това общия заряд на атома е 0. С други думи, атомите се означават като електронеутрални частици. Както казахме и по-рано, почти цялата маса на атома е съсредоточена в ядрото и се определя главно от броя на протоните и неутроните. Сумата от тези две числа се нарича масово число. Електроните от своя страна са много по-леки, така че техният принос към общата маса на атома е практически пренебрежим. Например, атомът на въглерода има маса 12,01, което означава, че съдържа 6 протона и 6 неутрона, а броят на електроните е равен на броя на протоните, също 6. Датският физик Нилс Бор доказва, че електроните се движат на различни разстояния от ядрото според тяхната енергия и се групират в електронни слоеве. Слоевете се номерират от най-близкия до ядрото и могат да се означат както с числа 1, 2, 3, 4 и така нататък, така и с букви K, L, M, N и така нататък. Максималният брой електрони, които могат да се съдържат в даден слой, се определя по формулата 2n на квадрат, където n е номерът на слоя. Например, в слой M или третия слой могат да се поместят до 18 електрона. Електроните запълват слоевете последователно, като започват от най-близкия до ядрото слой K, след това L, после M и така нататък. Всеки електронен слой се състои от подслоеве. Те се означават с S, P, D, F и така нататък. Подслой S може да побере до 2 електрона, подслой P 6, подслой D 10, а подслой F 14 електрона. Чрез подслоевете можем да запишем електронната конфигурация на атомите. Това е начин да покажем как електроните са разпределени по слоевете и подслоевете. Електронната конфигурация се чете така. Числото отпред показва електронния слой. 1, 2, 3, 4, т.е. първи, втори, трети, четвърти слой. Буквата SPDF показва подслой. Степента, или това е малкото число горе, показва колко електрона има в този подслой. Например, 2P4 означава втори слой, P подслой, който има 4 електрона. Сега, нека за задача напишем електронната конфигурация на въглерода. В първия електронен слой имаме подслой S, във втория имаме подслой S и P. При въглерода те са напълно достатъчни. Подслой S може да държи до 2 електрона, а казахме подслой D до 6. В конкретния случай ще трябва да достигнем 6 електрона. Защо? Защото въглеродът е с атомен номер 6. Започваме с подслой 1S. Записваме 1S2, защото държи до 2 електрона. Минаваме на подслой 2S, който също държи максимално до 2 електрона. За сега имаме 4 електрона. Казахме, че са ни нужни 6, т.е. остават само още 2. Подслой 2P може да държи до 6 електрона. Въпреки това на нас ни трябват само 2, за да завършим електронната конфигурация. Съответно, електронната конфигурация на въглерода е 1S2, 2S2, 2P2. Следващите два примера са за кислород и калций, при които няма да има такива обяснения. Опитайте се да ги решите сами.
Благодаря ви за вниманието. Можете да посетите нашия сайт, където ще ви очакват още интересни образователни клипове. Довиждане!